Има думи, които пробиват на сърцето коравия щит и наливат отрова вонлива от жлезите на своите зъби. Има дума предател. При нея аз потъвам, аз пламвам в миг и лицето ми кръв, руменее, сякаш някой ми удря плесник. Не, за тях аз не искам да пиша. Аз съм толкова девствен и млад, че гърдите ми искат да дишат на живот, а не тяхната смрад. Ти лежиш окован в затвора, в главата бучи водопад. И дочуваш уж някой говори свобода. Ти виждаш полето пред тебе, ти виждаш го сякаш на длан и с някакво странно вълшебство звучи свобода, свобода. Свободно, просторно размахваш косата и чуваш звънти и чорли перчема ти вятъра. Хубава дума, нали?